Ботев Враца победи като домакин Монтана с 2 на 1 в дерби срещата от 16-ят кръг на подготвителната група в зона Враца. Първата част премина равностойно, като гостите поведоха с 1 на 0 с попадение на Кристиян Грозданов. Момчетата на Лукан Луканов имаха възможност да изравнят на удар на Иван Аспарухов срещна градата. След почивката домакините наложиха тотално надмощие, но им липсваше късмет в завръщащият удар. Все пак логиката възтържествува. Мирослав Маринов кара с параболичен удар за 1 на 1, а крайното 2 на 1 оформи Кристиян Йотов след грешка на вратаря на гостите. Във временното класиране врачани заемат първо място без загубена точка от началото на сезона.